Вешком. То е още едно същото, пак е тяно. Те го качват 5-6 поред. Другото. Чакай, че става ми в очите. Това се ги носим, него и си креше с тебе, така? Или има един До вечера ще ги качвам в интернет. Като са преве. И тук. Желание да го е. Работи да е. Апа е дребен кон. Дай още малко. И то се залепи да го ева на амута. То ни половина. Удри, а не. Насецане, ще стигна финал. Не може, то като му скъса краката, не ще спира да го е. Чакай, то четвърто. До края. Надува, знаеш къде надува? Хубаво надува, ето поле. Надува? А дето много за първо дето си. Надува, ама... Ще надуе да е. Разкръти го да е.